Няма да се замурнашвам още. Тук има един водопад. Реконструкция са направили. Аха, много хубаво. Отворете вратата. Не се е доста. Църквата е голяма. Не знам дали ще влезе вътре. За водопада съм тръгнал. Тръгнал съм за водопада в Ровитец. В това време трябва да е пълноводен и да е красиво. Обаче къде се минава? Тук ли не е ли тук? А, към водопада има на тая пристройка написано. Така че може би сме правилна посока. Ето да. Ли се върви или тук? А, е тук ще отдолу пада водицката. След дъждовете е пълноводничко. Да. Село Бреница ми накара воденица. Самия водопад ще е доле. Много красив. Тук мога да се снимам. Здравейте! Супер си!